Здравейте! Зад мен се вижда снега вече намаля. Днес е топло, за да тече от всякъде, но пък духа вятър. Ние се поразходихме из селото, ходихме малко на площадка, децата караха колело и сега е ред да се подготвим за следващите празници. В градината имаме един дрян, който през последните години е малко изоставен. И сега ще избера една подходяща пръчка, за да си направим сурвакница. Веднага се поправям. Избрах две, защото ако сурвакницата е само една, ще имаме голям спор и голяма разправия. Затова за всяка сурвакарка по една сурвакница. Сурвакницата е готова. Да. Почти никой не ми обърна внимание. Да. Ще научите ли стихчето до 1 януари? Да, аз вече почти съм го научила, но мога да ви го кажа. Сурва, сурва година, весела година, червена ябълка в градина, житен клас на нива, къща пълна с коприна, живи здрави до година, до амина до година. До година, до амина. амина. Я го зная, това трикте, я тото го. И ти ли го научи? Да. Ами що От не му мен. каза с кака ти? Пак да го направим. Сурва, сурва година. Весела година. Червена ябълка в градина. Житен клас на нива. Пълна. Къща пълна с коприна. Живи здрави до година до амина. Здравейте! Багажа е натоварен в колата и след малко потеглям за Стара Загора. Планирала съм срещи с хора, с които доста дълго време не съм се виждала. И записвам това видео, защото края на годината е време за равносметка. На нас през изминалата година ни се случиха много неща. Променихме живота си коренно. Преместихме се в България. Аз и децата от септември месец сме тук. Яница започна градина, Виктория започна училище. Аз не съм ви казала, но започнах работа и вече около 2 месеца работя. Ще ме питате какво. Работя в отдел качествен контрол в едно хранително производство в града, в който живеем. Занимавам се с документация, която следи безопасността на храните, на произвежданите храни. С Станимир пренесохме повече от 2 тона багаж. Това е нещо, с което вече няколко пъти ви занимавам. Но е факт, че и това нещо се случи, а пък организацията на цялото това събитие си е сериозна. Какво се случи друго? Разчистихме и обособихме място за живеене. Малко като на къмпинг, но какво му трябва на човек. Ние нито имаме мечта и желание да живеем в лукс, нито сме живяли някога. Абсолютно достатъчно и нямаме просто нужда от повече. Все пак, ние си имаме някакви представи как трябва да изглежда един дом, но бавно и стъпка по стъпка ще стигнем до него. Това се случва в къщата на баба и на дядо, която за мен е храм. Храм на семейството, на корените и е нещо, което е доста дълго бленувано, обмислено, мечтано и така. В крайна сметка истината е една. Ако човек иска нещо да се случи така, както си го представя и както мечтае, просто
трябва да излезе от зоната си на комфорт и да извърви път, в който със сигурност ще има лишения или неща, които няма да са до там приятни. Но такъв е живота. През тази година осъзнахме и, че много близки според нас и важни хора избраха парите пред семейството, но факт, поучително, колкото и да е тъжно и болезнено, нещата са такива. Бяхме здрави, благодарни сме за това, надяваме се да продължим да бъдем здрави, пожелавам го и на вас и предстои много работа, със сигурност много усилия, но дядо казваше, всяко и нещо ръка трябва да пофане. Какво да ви кажа още? Нека новата година донесе на всички увереност, търпение и устременост към сбъдване на мечтите. Така, стъпка по стъпка, нещата поемат своя път. Сега си пожелавам леко пътуване и потеглям. Весело посрещане на новата година. Здравейте и от мен! Днес е 31 декември, последния ден на годината и тук в Германия казват Ein guter Rutsch или за едно по-добро преплъзване в новата година. Нека тя да ви донесе много здраве, щастие, късмет, любов и повече поводи за радост. За мен времето в Германия тук е малко и вече броя дните, докато се прибера в България, при пламена и децата, за да започнем нашия нов живот на село. Също така и ремонтът, който ще ни предстои през новата година. Надявам се времето да мине бързо, защото никак не е лесно човек да бъде сам. Пожелавам ви весело посрещане на новата година и до нови срещи! А сега ще ви взема с мен на едно малко по-различно празнуване на нова година. Аз напоследък все едни такива ги измислям. Надявам се да ви е забавно и интересно с мен. Часът е 11:27 на 31 декември. По улиците няма жива душа. Студено е и е -4. Но няма нищо по-хубаво от подходящо облекло в екстремно време. Предполагах, че украста в центъра ще бъде по-богата и по-красива, но не беше така, защото в градската градина има ремонт. Не винаги очакванията отговарят на реалността. 3, 2, 1, да ни е честита новата 2026 година! На много я лета, мили хора! Честита нова 2026 година! Пожелавам си да бъдем здрави. Пожелавам и на вас да бъдете здрави. Следвайте мечтите си. Пожелавам ви също и малко късмет, защото е много важно да бъде човек на правилното място, в правилното време. Така нещата се подреждат и се случват както трябва. А сега лека нощ от мен. Дойде ми малко повече днес. Пътя, хората
часа е един. Много отдавна не ми се е случвало да си легна в един, а какво да говорим, да съм навън на улицата по това време. Утре ще продължа да разказвам за моите емоции в Стара Загора. Здравейте! Разхождам се в Стара Загора и бях в мола, защото трябваше нещо да потърся по принцип. Мола не е място, където аз се разхождам. Предпочитам да се разхождам на открито. И така една жена ме спря: здравей, Пламена, честита нова година, много се радвам, че те виждам. Аз не можах да я позная и така сравнително неадекватно реагирах. Просто бях и много изненадана. И се оказа, че тя ме гледа в YouTube и оттам ме познава. Между другото, за втори път ми се случва такова нещо. Един път и във Варна ми се случи. И така просто благодаря за вниманието, благодаря за подкрепата, благодаря ви за отделеното време. За пореден път го казвам. Станимир така в момента малко остава на заден план, но скоро ще започнете да го виждате и него по-редовно. Просто остават броени седмици, докато и той дойде на българска земя. И така аз доста емоционални срещи така имах в Стара Загора и съм щастлива от това, че имам възможността да изкарам 48 часа свободна и сама. Ако бях в Германия, със сигурност нямаше да имам възможност за такова преживяване. Сега отивам към центъра за следващата емоционална среща. Имаше и хора, с които не успях да се видя, но това е положението. Здраве да е! Добър вечер, за много години. Вижи, идват ми гости съседи, да ма сурвакат, дечица сладко. Чакай. Какви красиви сурвакачета. Пък и сурватките спуканти. Точно както едно време. Мама, разбира се, кой други. Кой ще почне? Аз. Кака? Добре. Сурва година, весела година, червена ябълка в градина, житен клас на нива, пълна къща с коприна, живи здрави до година до амина. Да си живееш здрава и ти съдърчи. Айде, Яничка сега. Аз с мен, аз ще движа сурватница. Чува година, весела година, червена ябълка в градина, житен клас на нива, Пълна къща с коприна, живи здрави, до година, до амина. Браво! Браво. На детето! Браво! Сега по една паричка за... Какво се казва? За Ничо, сурва. благодаря. ема, което аз искам. Не, което ти искаш, което се Което пазни застане срещу срещу тебе. тебе. Да. Ето Ето го сега. Ето За го. мен, това е моя. Ето го на Яница късметчето. Сега ще го извадим и ще го прочетем. Ето го на Виктория късметчето. Ето го моето. Вижте, Твоето. моето е срещу мен. И моето е срещу мен. Здравейте! Съжалявам, че това видео малко се забави, но ми трябваше малко време и за мен. Чувате музиката отстрани. Вече съм на село, в читалището съм, на танци. Отивам да танцувам. На вас искам да кажа, че ви благодаря изключително за вниманието, за отделеното време. Коментирайте, харесвайте, абонирайте се за канала и така. За здраве до следващата седмица в петък в 17 часа.